Здравейте, днеска ви показвам мечка в нинджа такова режим. Представя се на човек и се катери по сградите. Господин Мечка, кога научихте тези нинджа умения? Много интересен отговор, добре. Виждам, че вашия брат се присъедини в нинджа уменията. Какво е вашето мнение по катеренето по сградите на малката мечка? Пак интересен отговор, добре. Ви какво ви научи на тези движения с катеренето по оградите? Отново интересен отговор. Добре. Стига си целил скамане. Така, господин Мечка. Много интересно катерене по такова. Много интересен отговор. И тук се включваме с един свидетел. Здравейте. Какво е вашето мнение по нинджа уменията на мечките? Като цяло мисля да направим такъв спорт с треньора ни по джудо и да направим джудо за мечки. Добър отговор. Господин Мечка, какво ви накара да се качите чак там горе? Силата на мечката. Пак интересен отговор. Добре. И това ще за днеска.